дама там. Не, не. Толкова, една секунда ще постоя. Давай. Наблизо има гнездо, тя го и размяткала, то се и умотало, то не се виждаше нищо, само вода през прозорица. Няма да се вижда дърво, няма. И така се е съборило. Штъркелчето паднало. Ама попаднало на, хубави, на хубаво място. Баба Марийка, да, и животни, растения, всичкото е най-най, въпреки че на 92 години. Кажи ми пак за бурята, страшна буря ли беше? Тя ли събори Штъркела? Не, аз бях сама в момента. Тя не е дъщерята и зетя и идват, ама се ходят в казанък, да, почиват. И беше много страшно бурята. Той всичко са люлей. Шуми, събахлан колко шуми, като всички. Ама то не се вижда и през прозорците. Нищо не се виждаш. Мъгла, дъжд. Вода, само вода. Не чувам. Като дете, помня, имаше такъв дъжд. Като дете съм виждала такъв дъжд. До сега не съм виждала и такава буря. Това беше страшно. А другите хора как живеят без къщи, не знам. Еми,